Здравейте, приятели! Аз съм Димитър, до мен е Ваня. Ние сме от служението Духовно воюване. Намираме се на едно прекрасно място. Виждате зад нас, пейзажът е прекрасен. Това е Павел баня. И дойде време, в което време да започнем нашите служения тук в тази област на България. Скъпи приятели, ние ви очакваме да дойдете и да бъдете заедно с нас в нашите служения. Каним всички, които са последователи на духовно воюване и всички други, които искат да се срещнем с вас, да се молим за вас и да имаме едно благодатно време в Господа. Ваня, може да изчетеш. Здравейте от мене. Утре в сряда сме в Стара Загора на ходатайствена молитва. Срещата е в парк Аязмото в 10 часа. В четвъртък е евангелизацията в Скобелево от 7 часа. В петък имаме отново евангелизация, която е улична в центъра на Павел баня, и в събота евангелизацията е в махалата, улица Бялата чешма. Затова ви каним да дойдете и да бъдете заедно с нас, за да преживеете Божието присъствие, и вярваме и очакваме за едно хубаво и благословено време от Господа. Амин. Чухте? Чакаме ви. Ще се молим за изцеление, за освобождение. Ще се молим за приемане на Святия Дух. Ще се молим всеки един, който дойде на нашите служби, на среща с нас. Господ да изпълни животите ви. Така че заповядайте, ще се радваме да се срещнем с вас, да се запознаем на живо и най-вече да преживеем Божието присъствие всички заедно. Благословение на всеки един. Очакваме ви. Чао!